Здравейте! В няколко стъпки ще ви покажа как да приготвите ефектна декорация за различни десерти – шоколадова пръст. Нужни са ви вода, пудра захар, натрошен бял шоколад и сладкарска боя. Тя може да бъде на пудра, течна или гел. Нужно е само да я разтворите във водата. Цветът и наситеността зависят изцяло от вашите предпочитания. В тиган с незалепващо покритие смесете водата и захарта. Размесете. След като сиропът кипне, добавете шоколада и разбъркайте, докато се стопи. Оставете сместа на огъня, за да се сгъсти, като периодично разбърквате. След като по повърхността започнат да се образуват големи мехури, отстранете тигана от огъня и оставете шоколада да изстине, като отново разбърквате. Шоколадовата пръст е готова. Може да я оставите на по-едри парчета или да я счукате на пясък. Ето още един вариант с карамелен цвят. Ще сглобя един примерен десерт. Овалвам топка замразен крем в карамелен пясък. В чиния съм поставила малко парче сладкиш. Поръсвам с фина шоколадова пръст, като слагам и по-едри парченца, за да хрупкат приятно. Поставям топката крем върху сладкиша и тук-там шприцовам карамелен крем. Гарнирам с дребни бисквити, още малко шоколадова пръст и за разкош няколко листенца от хризантема. Преди сервиране ще почистя чинията с мека четка от финния шоколадов прашец. Точната рецепта може да прочетете в сайта ми, следвайки линк връзката под видеото. Десертът е готов. Надявам се, че шоколадовата декорация ви е харесала. Благодаря за вниманието и до нови срещи!